Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Рокада на върха в ДПС. Мустафа Карадая вече не е председател на партията. Начело застава Ахмед Доган до националната конференция през февруари. Защо Карадая се оттегли предсрочно от поста? По света у нас започва. Ние всъщност дори не знаем дали всичките са живи и сега. Специално за БНТ говори близка на семействата на двамата заложници с български произход, отвлечени от Хамас. Локомотив прегази двама работници на националната компания Железопътна инфраструктура в района на Илиянци в София. Старт на системата BG Alert, която преди дни изплаши много хора. Официалното тестване започна от Габрово. Ако е включен телефона и е свързан с клетките на операторите, да, ще получават такива съобщения. Ръст на платените глоби след въвеждането на електронната система за известяване на нарушителите на пътя. За какво ще се използват събраните пари? Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 7 ноември, вторник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Мустафа Карадая подаде оставка като председател на ДПС. Почетният председател Ахмед Доган поема оперативното ръководство на партията до провеждането на национална конференция през февруари. Решението беше взето на заседание на Централното оперативно бюро, проведено днес. Причината за решението не е ясна. Самият Мустафа Карадая беше на заседанието, но не пожела да говори пред медиите и напусна сградата след заседанието. Мустафа Карадая е председател на ДПС от 2016 година и заема пост вече втори мандат. Сегашният обаче ще бъде довършен от почетния председател на движението Ахмед Доган. Сега към Деси Маркова, която е пред централата на движението. Деси, ясно ли е какво наложи рокадата на върха на ДПС? Здравей! От поведението в 49-то Народно събрание, където където в 49-то Народно събрание в последните месеци предимно взимаше решения и правеше изказвания по журналисти по важни за страната въпроси съпредседателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски. Така че какви са мотивите на Мустафа Карадая след вече почти изтичащ втори мандат да подаде оставка, не е ясно, но това ще стане ясно в последствие. Коментарът, който даде съпредседателят на ДПС Делян Пеевски, беше лаконичен за това защо се е наложило подаването на тази оставка. Чуйте го. Това е решение на председателя. Мандата му изтича на 12 декември. Той е взел това решение да го направи съвсем по-рано от това. Не е нищо особено. Господин Доган ще поеме до конференция. Няма други новини реално. Някъде предполагам, че около февруари, но ще го реши Централния ни съвет. Какво наложи това да се случи? Не мога да ви кажа тези неща, да ги коментираме. Сега е само това от днешното заседание, което решихме. Това е вече негово лично решение, не е наше решение. Да, разговаряхме, не сме дискутирали тези теми. Това беше в момента решението и започваме нашия нормален цикъл. На 17-ти ще имаме Централен съвет, където ще насрочим нашата конференция.
Какво ще се случи до 17 февруари е ясно само едно със сигурност, че почетният председател на ДПС Ахмед Доган ще продължи да управлява партията до тогава. А иначе в студиото на БНТ вече чухме и първите коментари за тези рокади. От БСП казаха, че не се намесват във вътрешнопартийни размествания, но отчетоха добрата кампания на ДПС на тези избори. А от ПП, ДБ заявиха, че се надяват ДПС, въпреки тази ситуация, да прояви мъдростта да продължат по същия път към конституционна реформа. Чуйте коментарите. Не мога по никакъв начин да коментирам процесите в Движението за права и свободи. Мога само да кажа, че те направиха една стабилна, добра кампания, постигнаха устойчив резултат и пожелавам успех на тяхните избрани кметови и общински съветници. Това, което за нас е много по-важно и аз съм уверен, че ще продължи да бъде така, е постоянството на ДПС в това, което те са обещали. Не само в българския парламент, а на цялото българско общество. Конституционна реформа, която най-после да раздели политика от правосъдие у нас. Това е истинската мисия на партиите, които са обещали тази конституционна реформа. Аз вярвам, че каквито и промени кадрови да се случват в ДПС, те имат необходимата политическа мъдрост, за да знаят, че това е пътя, който трябва да следваме. А по-скоро интересен факт е, че господин Доган поема ръководството на партията. Той е бил там достатъчно дълго, за да разбира историческата важност на процесите, които протичат България в момента. Несъмнено, сега най-интересният въпрос до февруари остава. Кой ще бъде следващия председател на Движението за права и свободи? Деси Маркова от централата на ДПС. Благодарим ти. И да добавим, че това е първата рокада на партийно ръководство след местните избори. За тях ще говорим отново по-късно в емисията. Сега към другите теми от деня. България съдейства на израелската армия за отвлечените от Хамас двама граждани от български произход. Именно информацията за тях е била една от причините за неочакваното посещение на премиера и вице-премиера в Израел. А специално за БНТ говори близка на семействата на двамата. Родителите им нямат вест от тях вече точно месец. Следва разтърсващ разказ за ужаса от неизвестността в репортажа на Виолета Русенова. Днеска е точно един месец. 7 октомври нямат никаква вест, да. Трагедията е нечовешка. Без да знаят живи ли са децата им, вече 31 дни едва преживяват родителите на двамата похитени от български произход. Единият от които младо момиче. Баща ѝ е българин. И двете семейства са близки на Рина Бакалова, но от мерки за сигурност не разкриваме имената им. Самата тя, която от 30 години живее в Израел и е свикнала с звука на ракетите на дома ѝ, е разбрала за трагедията именно от родителите. Всички живеят с надеждата, че са живи и са здрави. Те са израелски граждани и Израел работи по въпроса за освобождаването на всички. България няма какво да направи в повече, дали те са в момента български граждани или не, защото за Хамас това ще е без значение. Близките на двамата се молят да се върнат у дома. Техните деца не са сред онези, чието снимки и видеоклипове разпространиха Хамас. Родителите им знаят само къде са били на 7 октомври, когато войната започва. Предполага се, че Хамас държи заложниците си общо 242 в тунелите под ивицата Газа. Всички са били на границата с Газа. Те просто наред са ги убивали, прибивали, взимали в залог. Преди три седмици авторитетният Wall Street Journal излезе с информация, че сред заложниците на Хамас има и поне една българка. Тогава правителството не го потвърди. Сега се оказа, че именно информацията за двама отвлечени е един от поводите за визитата на премиера Николай Денков и вице-премиера Мария Габриел в Тел-Авив. Тогава не се знаеше, но междувременно се получи информация, така че да, знаехме, това е една от причините да бъдем там вчера с госпожа Габриел. Денков коментира въпроса на вице-президента Илияна Йотова, дали имат български паспорти. Техните баби и дядовци са живели в България и след това са заминали в Израел, така че те са с български произход. Госпожа Йотова много добре знае, че всичко, което трябваше и можеше да бъде направено, вече е направено. Така че информацията е, че съдействаме максимално на израелските власти, така че те да могат да преговарят и да търсят възможности за позитивно развитие.
Според Рина Бакалова обаче това не е от значение. Тъй като имаш някакъв прецедент с един освободен американски граждани, и от това решиха всички, че ако имат двойно гражданство, ще бъдат освободени. А за близките остава само да чакат. Ние всъщност дори не знаеме дали всичките са живи и сега. Предполага се, че са живи, защото ще ги използват по някакъв начин за някаква разменна монета. Един месец след атаката на Хамас в Израел се проведоха възпоменателни церемонии и молитви за връщането на всички 242 заложници. Бомбардировките не секват, а израелската армия вече е в град Газа, в северната част на ивицата, където се смята, че се укрива ръководството на Хамас. Израелският премиер Бенямин Нетаняху за първи път коментира плановете за бъдещето на ивицата Газа и заяви, че Израел поема контрола за неопределено време. Десетки празни легла, бебешки кошари, запалени свещи. Символ на липсата на отвлечените и загиналите. Преди един месец усещането за непобедимост и военна мощ на Израел беше разбито на парчета. Разбито беше и усещането за сигурност на израелците. Един месец по-късно болката остава силна. Над 240 души остават в плен на Хамас – израелци и чужденци, войници и цивилни, възрастни и деца. Близките на пленниците са на различни мнения как те трябва да бъдат върнати – със спиране на огъня или не, но делят една обща болка. Чакаме ги, чакам сина ми. Какъвто и начин да използват, за да ги върнат, все ще е добре. Важното е моя Омер да се върне при баща си, при семейството си, към живота си. Израелската армия затяга обръча около град Газа и се готви да го штурмува. През нощта е установен контрол върху една от крепостите на терористичната групировка Хамас. Палестинските здравни власти съобщават за най-малко 23 убити при два отделни удара рано тази сутрин в Хан Юнис и Рафа. И днес израелската армия отвори 4-часов хуманитарен коридор за евакуация на хората от север. Смята се, че там са останали около 350 000 цивилни. Израелската армия разпространи видеокадри, на които група палестинци се евакуират и развяват бели флагове, докато минават покрай танковете. Хиляди остават в болницата Ал-Шифа в град Газа, точно там, където Израел смята, че се укрива ръководството на Хамас. Ще издържим. Каквото и да ни правят, няма да напуснем Ал-Шифа. Спират водата, спират тока, няма храна, но ще ядем бисквити и ядки и няма да мръднем. В интервю за американската телевизия ABC, израелският премиер Бенямин Нетаняху обяви, че е готов да обмисли кратка хуманитарна пауза, дори само за няколко часа, за да бъде доставена хуманитарна помощ или да бъдат изведени заложниците. Що се отнася до малки тактически паузи, част тук, част там, ще проверим обстоятелствата, за да ги въведем. Но общо прекратяване на огъня в Газа без освобождаването на заложници няма да има. Прекратяването на огъня, за разлика от хуманитарните паузи, изисква примирие за много по-дълъг период от време. Като много често, целта е да започне диалог между враждуващите страни. И в София се проведе демонстрация на солидарност с заложниците, пленени от Хамас. Според участниците в нея над 3000 души са отвлечени, като между тях има 30 деца. Посланието на демонстрацията е «Помогни да върнем заложниците живи у дома». Евреи, които живеят в България, поставиха златни балони с формата на сърце върху детски колички и играчки. Посланието е, че децата трябва да играят по площадки и стадиони, а не да бъдат в плен. Семейството на братовчет ми е в Газа сега. 3-годишно момиченце, 8-годишно момче, 12-годишно момиче, 7 души са отвлечени и 3 са убити. Ние като майки мислиме, че минаха всяка граница да вземат малки деца, които са чисти, не са виновни, не знаят, не разбират от леглата им, просто ги взеха. Тук показваме как една терористична атака посяга на цивилни хора, на хора, които нищо не са очаквали, хора, които нямат никаква връзка с тяхната тъй наречена кауза. Трагедия в София. Двама мъже загинаха прегазани от локомотив, докато режат храсти и клони. Те са работници в Национална компания Железопътна инфраструктура, а локомотивът е собственост на частен превозвач, заявиха за БНТ от полицията. Машинистът не е задържан.
Трагедията е станала около 10 часа и 20 минути тази сутрин в района на ЖП Надлез и Илиенци. Там двама работници на 37 и 57 години са разчиствали с резачки мястото между релсите и около тях. От силния шум не са чули пристигащия локомотив. Според машиниста той се е движил с 20 км в час, но на един от завоите в последния момент е видял работниците и не е могъл да реагира и спре на време. Поне час по-рано локомотивът е извършвал други маневри. Сутринта около 9.20 заминава маневрен състав с локомотив и 6 вагона от гара Илиенци до пост, разделен пост номер 4, където докарва товар за топливо. 10.10 локомотива тръгва обратно за гара Илиенци. Видимостта на локомотивния машинист, който управлява локомотива от дясно, е ограничена. Следствие на това настигат двама ЖП работника. Режат някакви клони и храсти и предполагаме, че в резултат на шума от машините, които са използвали, те не са чули локомотива, който е идвал. Блъснати са двамата човека. Няма свидетели на трагедията, освен шофьора на локомотива. Потърсих и инспекцията по труда. Оттам ми съобщиха, че са изпратили своя група, която прави своя проверка. Но тъй като трагедията е станала на ЖП линия, основно следствието ще се води от Националния компания Железопътна инфраструктура. Управителят на фирмата, частен превозвач, чийто локомотив уби двамата мъже, заяви, че съжалява за трагедията, но категорично отказа коментар, докато текат следствените действия. От Габрово започна официалното тестване на системата за ранно известяване при бедствия и извънредни ситуации БГ Алърт. Системата е разработена по проект на МВР и Министерството на електронното управление и цели да предупреждава хората с кратки съобщения, когато има извънредни ситуации. По обяд абонатите на трите мобилни оператора в града и всички 349 населени места на областта получиха тестовото съобщение. Точно в 12 часа и 5 минути хората в Габрово едновременно получиха кратко съобщение на български и английски език, придружено със специфичен звуков сигнал и вибрация. Видимо, никой не беше изненадан, нито притеснен, защото този път информацията, че това е тестване на системата и няма никаква опасност, е стигнала до всички. Тестваме се, това е тестово съобщение. Не е необходимо да предприемате никакви действия. Не притесни, ние бяхме подготвени. Смятаме, че нещо наистина много полезно, човек да се информира на време и да може да реагира за своята безопасност. Да, получихме. Малко е стряскащо, ама в първия момент, после не. Правилно е, но просто по този начин от една страна пък се създава стрес и паника. В другите държави работи. В Румъния, да, съм получавал такива известия, така че смятам, че е полезно. От общината и областната управа в Габрово заявиха, че са получили писмо от Вътрешното министерство за предстоящия тест на 31 октомври и са имали време да уведомят хората. Населението е уведомено, спокоен е града, няма напрежение. Марияна Атанасова е кметски наместник на село Баланите и още 5 населени места в община Габрово. Според нея системата е много добра и се надява тя и колегите й да бъдат обучени как да работят с нея. Самата територия на община Габрово е високопланинска и считам, че това е добре, но има бедствия и хората биха разбрали малко по-рано за начин на действията и какви действия трябва да предприемат в тези ситуации. Бяхме трима души в един магазин, пазарувах за колата части, едновременно сирена, плюс известяване на сигнала. Това е много добра идея според мене. Тук имаме нужда от такова известяване. Пред БНТ шефът на пожарната Александър Джартов уточни, че реално системата ще заработи от началото на следващата година, след като преминат всички пробни тестове в страната, а кметовете и областните управители по места бъдат обучени как да работят с нея. В самото съобщение може да се дадат препоръки по какъв начин да действат хората, след като е настъпило бедствието. Включително има и линк към сайт, който е разработен специално за тази цел, където могат да достъпят по-подробна информация за самото събитие. Ако е включен телефона и е свързан с клетките на операторите, да, ще получават такива съобщения. Разбира се, не всички телефони ще го получат. Част от телефоните са по-стари, с по-стари операционни системи и те не поддържат тази функция. Този тест по график ще бъде проведен във всички области на страната до 29 ноември, когато е предвиден и национален тест и всички ще получим съобщение от БГ Алерт.
Премиерът Николай Денков ще се срещне с министъра на електронното управление Александър Йоловски, за да се изясни ситуацията около провеждането на изборите. Министър-председателят каза, че заместник министъра на същото ведомство е допуснал административни нарушения, но не коментира дали оставката му е поискана. Допълни, че продължава да държи да бъде подадена оставката на шефа на ДАНС. Денков коментира, че не се е срещал с лидера на ГЕРБ Бойко Борисов след изборите, но вярва, че кабинетът ще продължи да работи и ще стигне до първата ротация. Със сигурност заместник министъра е направил някои административни нарушения, но тези административни нарушения не са причина за отменяне на машините на първия тур на изборите. Примерно за това, че са използвани лични устройства тогава, когато не е трябвало да се използват лични устройства. Само да обърна внимание, че предните години е било същото на предните избори. Така че тук той не е направил нещо извънредно, просто е трябвало да бъде много по-внимателен, защото този тип административни нарушения бяха използвани, за да се вмени, че в него е вината за отмяната на машините за първия тур. Дарения за близо 5 милиона лева са отчетени в Сметната палата след изборите. В единния регистър по изборния кодекс до момента е публикувана информация за направени дарения от физически лица на обща стойност 2 милиона 268 хиляди 115 лева. Финансираният със средствата от кандидати или членове на инициативни комитети са малко над 2 милиона и половина. До края на седмицата щабът на Ваня Григорова, която остана втора на балотажа за кмет на София, ще обжалва резултатите от изборите. Днес стана ясно, че са открити нови нарушения. Васил Терзиев обяви, че не се чувства притеснен. Николай Минков с подробностите. Освен поправени протоколи извън секциите и нелегитимен хеш-код на машините, посочени вчера от щаба на Ваня Григорова, днес бяха обявени още изборни нарушения. Правейки проверка на протоколите, установяваме, че имаме множество, наистина стотици протоколи на секционни избирателни комисии, свързани с нередовности по време на изборния ден, именно с гласуването с машина. На множество разписки не са слагани печати. Знаете, че по закон изискването на разписката от машината е да се сложи един печат. Това също ще поискаме от съда да допусне като доказателствено искане, да отвориме най-малкото кутиите или чувалите с разписки, за да видим дали има такива, защото априори такава разписка не е действителна. Според победителя на балотажа в София Васил Терзиев, твърденията на неговия опонент са неоснователни. Никакво притеснение няма. Както виждате, много от безобразията са всъщност в мой ущърб. Секции, където имам 120 гласа, пишат 0. Други, където имам 84, 0. На балотаж секции, където пак съм с 0 гласа, обърнати резултати, където аз имам повече гласове от госпожа Григорова, пък те ги пишат наобратно. Така че мен не ме притеснява. Аз знам, че ние направихме една добра, позитивна кампания. Всичките тези машинации са извън нашият отбор. Експертът по конституционно право Наталия Киселова в деня започва с БНТ описа два възможни сценария при нарушение на изборния кодекс. Единият вариант е да има изключване на тези гласове от общия брой гласове за кандидатите. Ако има вече толкова съществени различия между двамата кандидати и те ги приближат или има разместване, тогава вече можем да говорим и за промяна в решението на Общинската избирателна комисия. Според мен това е много смело, нали, да се каже, но е възможно. С колеги изчислявахме, ако има оспорване пред административен и след това пред Върховния административен съд, защото обичайно не са доволни от решението на първата инстанция, до нова година можем да кажем, че тази съдебна сага може да приключи. След 21 часа днес изтича законовия срок, в който Общинската избирателна комисия трябва да обяви официално резултатите от балотажа в София. Дори да има оспорване съда, встъпването в длъжност на новия кмет няма да бъде забавено. Созополското село Зидарово касират изборите за кмет. В края на миналата седмица загубилият кандидат за кмет Стойчо Петков обжалва в съда резултатите и това доведе до повторно отваряне на чувалите с бюлетини. След решението за касиране обаче, спечелилият кмет, който по време на кампанията беше пребит, внесе жалба срещу решението на административния съд в Бургас.
Победител след първия тур на местните избори в село Зидарово е Христо Бърдуков от БСП за България с 290 гласа, срещу издигнатия кандидат от ГЕРБ Стойчо Петков, който получи с 10 гласа по-малко. Седмица след резултатите от вота, той подаде жалба в съда заради съмнения в опорочаването на вота. В мотивите към решението да бъде обявен за недействителен избора на кмет на селото, Бургаският административен съд посочва, че жалбоподателят е оспорил протоколите на секционните комисии, а при ръчното преброяване на бюлетините, извършено в съдебно заседание, са установени съществени несъответствия с данните в протоколите. Освен това, протоколът от секция 13 е подписан с особено мнение от всички членове на комисията. Ние много бюлетини оспорихме, към 18 бюлетини, те по-малко оспориха. Има протоколи за черквания, има адресни регистрации, карти, лични карти, счупени, чувалите нещо, имаше там печати, неправилно запечатани, отваряне, затваряне. Новоизбраният кандидат за кмет на село Зидарово заяви, че ще обжалва решението за касиране пред Върховния административен съд. Бургаският административен съд явно установи, че манипулация на вота не е имало, даже излезнаха допълнителни бюлетини в моя полза. Няма как ние да манипулираме вота, при условие, че опонента ми, заедно с всички партийни централи, са се организирали от 7 член на комисия, държат 6 членове. Мненията на местните жители от село Зидарово са разнопосочни. Някои настояват за провеждане на нови избори, а други са доволни от резултата. Ние сме се избрали нови кмети, искам да се е той. Три пъти ги проправяват, три пъти за 10 гласа. Господин Бърдуков печели. Има ли смисъл от това нещо? Припомняме, че новоизбраният кмет на селото Христо Бърдуков дни преди изборния ден беше прибит, а по случая бяха задържани трима души. Причините за нападението са неизяснени между личностни отношения между поръчителя и пострадалия, а не предизборен натиск. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов изрази недоволство от представянето на формацията на местните избори. Костадинов отрече твърдението на Бойко Борисов, че вече има нова коалиция между Възраждане и ППДБ. Той потвърди, че утре внасят вот на недоверие и призова лидера на ГЕРБ да го подкрепи, ако не харесва сегашното управление. В първи коментар след местните избори лидерът на Възраждане отчета 201 общински съветници и един кмет на община. Резултатите на Възраждане не са тези, които ние искахме да бъдат. Бяхме заложили много по-високи критерии, защото винаги целта на Възраждане е да бъде първа политическа сила. Затова се борим и целта ни е да управляваме страната. Костадинов коментира и обвинението на Бойко Борисов, че Възраждане и ППДБ са нова коалиция, защото са играли заедно срещу ГЕРБ по места. Да, има такава коалиция. Истината е, че Възраждане управлява България. Зад колисно. Денков ми се учита всеки ден. По два пъти. Наистина много болка. Така силна мъжка болка имаше в тези думи. Аз слушах 10 минути неговото всъщност изявление пред медиите, което беше, от които 8 минути бяха посветени на Възраждане. От които 8 минути, от 4 той отговори за Варна, 4 за Банкя. С комплимент към политическите качества на лидера на ГЕРБ, Костадинов го прикани да подкрепи вота на недоверие към кабинета, който ще внесат утре. Няма коалиция. Коалицията се стои. Тя е ППДБ, ДПС и ГЕРБ. Но ако Борисов не е доволен от това правителство, ние ще му дадем възможност сега, внасяйки вота на недоверие, другата седмица да гласува срещу него. Нека да покаже последователност. Кандидатът за кмет на София и народен представител Деян Николов обяви, че влиза в столичния общински съвет, защото в Народното събрание има силна група, която се справя много добре. На балотажа в неделя само в 299 секции не е имало видеоизлъчване на броенето на гласовете. От записите става ясно, че при хартиената бюлетина продължават въпросителните кога тя е валидна или невалидна. Това беше и причината за скандал в една от секциите във Видин. Там в самото броене участваше представител на партия. Екшън! Вече сме в ефир! Ако в повечето секции видеонаблюдението започна спокойно и предпазливо, във Видин се натъкваме на представител на партия, който не се страхува да определя коя бюлетина е валидна и коя не. Ти нямаш това.
Явно е, че за една седмица членовете на комисиите не са разбрали кога една бюлетина се приема за действителна. Хикс, бе. Какъв хикс е това, бе? Какво е драснато? Това не означава, че е невалидна. Те от хикс са ми казали. Само ако има драснато по бюлетината нещо, тогава е невалидна. Значи не искам да сме шизофреници. Предния път тя ги правихме невалидни. Сега вече... Да, ги прегараме всички. Да. Рилка Филипов, член новий. Против снимки. Всички са валидни. Всичко са създадени квадрат и бъде и ярко. В Благоевградското село Покровник, например, приемат бюлетина с вод, който е отбелязан извън квадрата, но до името. Намесва се и полиция. Това си е смисъл, за който де така казаха. След като е срещу името в квадрата, си е валидна. Така казах е на обучение. В Петрич пък невалидни бюлетини се разпределят между двама от кандидатите. Начинът, по който е отбелязано, е неправилен, защото и той е ясно. Така не обучавате вода на хората. Показано е изрично. Че трябва да е в квадрата. Ако са така едно на едно, да ги сложим. Докато се вземат решения за валидните бюлетини на другия край на България, мъж пуснал гласа си в урната на друга секция. Гласът му е невалиден. Имаме избирател, който не трябва да гласува в пета секция, но е дал гласа си в четвърта, но не се е подписал в списъка. Самата бюлетина на... Еми, проверяваме, но той я взе и... Село Мамулово по грешка комисията дала на един избирател да гласува с две бюлетини. Това създаде проблем при броенето. Я броеме за грешна. За вод. Не, добро. Не може да е за вод, Нора, и сега ще кажа защо. Изключвам. Време обаче е да обърнем поглед към това, което трябва да решават кметовете и общинските съветници. Ще се вдигнат ли местните данъци, след като правителството внесе в парламента предложение за промени в закона? Това ли ще бъде първото предизвикателство пред общините? Отговорите на кметове от различни общини ще видите в референдум тази вечер. Включваме сега Добрина Чешмеджиева. Здравей! Добър вечер. Изборите наистина свършиха, но проблемите на общините тепърва трябва да се разрешават. Как може да стане това? В предаването ще видите кметът на Враца Калин Каменов, кметът на Варна Благомир Коцев, кметът на Перник Станислав Владимиров, кметът на Елин Пелин Ивайло Симеонов и кметът на Чавдар Григор Даулов. Референдум започва в 21 и в него ще обсъдим всички актуални теми и важни въпроси, които вълнуват хората. Бъдете с нас. С водещ Добрина Чешмеджиева, благодарим ти. Тази година няма да има коледни добавки за пенсионерите. Това стана ясно от думите на финансовия министър Асен Василев. Той уточни, че от юли пенсиите са се увеличили средно с 12%. До година се очаква нов ръст с 11%. По този начин, според Василев, пенсионерите ще получават всеки месец добавка, а не веднъж годишно. Финансовият министър обяви, че България е набрала външен дълг от малко над 2 милиарда евро с две емисии на външните пазари. Асен Василев откри форума Digital Trends. Василев определи като нормална подготовката на държавния бюджет за до година и внасянето на данъчните закони, които влизат за обсъждане в Народното събрание. Вчера излязохме на международни пазари, за да наберем дълга, който е заложен в бюджета. Емисията беше изключително успешна. Почти три пъти повече имаше предлагане за нашата емисия, отколкото ние искахме да наберем на пазара. Много успешна емисия. Дълга е заложен в бюджета. Той ще се използва в голямата си част за рефинансиране. Знаете, до година имаме падежираща емисия за 1,5 милиарда евро. Сега взехме малко над 2 милиарда евро. Повече платени глоби отчитат от МВР след въвеждането на електронната система за известяване на нарушителите на пътя. Тя работи от 16 октомври, а средствата събрани от неизрядните шофьори през месеца са 2,5 милиона лева повече в сравнение с същия период на миналата година. Събраните пари се използват за осигуряването на безопасността по пътищата.
Нарушителите на пътя вече получават известия на електронната си поща с SMS или във Viber. Откакто е въведена системата за сигурно електронно връчване, са изпратени над 100 000 електронни фиша. 12 490 са издадените наказателни постановления, а близо 5 000 са връчените документи на шофьори, които имат създадени профили в електронната система. Ако 100% са глобите, 50% не сме ги събрали. Това беше и според мен един от основните проблеми, които е на Министерството, е именно ниската събираемост. Считам, че в момента по този начин значително ще подобрим събираемостта. От МВР отчитат, че голяма част от глобите, които са връчени по електронен път, вече са платени. Напомнят, че известието за нарушение към шофьорите има информативен характер. Нашата препоръка към всички тях е, ако има нещо, което ги смущава в съобщението, да се обърнат към съответния най-близката структура на Министерството на вътрешните работи и да получат информация допълнително за този документ, чието съдържание виждат вътре в това съобщение. Ако получателят на съобщението отвори линка в него, който води към системата за сигурно електронно връчване, започват да текат срокове. Ако продължи това действие в системата за сигурно електронно връчване и отвори това съобщение вътре в системата за сигурно електронно връчване, това означава, че документът вече му е официално връчен. Със събраните глоби ще бъде закупена техника за служителите на МВР на пътя. Част от средствата ще отидат и за създаване на токсикология. България трябва да използва възможността си да влияе на взимането на решения на европейско ниво, включително при гласуването на европейския бюджет, ако страната ни отново бъде отложена за Шенген. Това предложи евродепутатът от ГЕРБ ЕНП Андрей Новаков по време на конференция в Европейския парламент в Брюксел, посветена на опазването на външните граници на Европейския съюз. Форумът беше организиран от евродепутата Емил Радев. Според евродепутатите и прокуратурата, България е напълно готова за членство в Шенген и повторно отлагане на решението ще бъде дискриминационно и демотивиращо. Още от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Според Емил Радев има реални шансове Австрия и Нидерландия да преразгледат ветото си върху влизането на България в Шенген преди срещата на вътрешните министри през декември, на която се очаква решение. Предстоят в края на месец ноември избори в Нидерландия. Надявам се да се успокои положението там след изборите, защото темата за миграцията, която в Нидерландия въобще не е с източник мигранти, нелегални минали през България и Румъния, а съвсем от други места. Но виждаме, че двойните стандарти се прилагат много успешно, вече 12 години. Във връзка с предложението на Андрей Новаков, България да блокира важни европейски решения, включително приемането на европейския бюджет, Радев припомни, че Румъния вече е предприела подобни стъпки по отношение на Австрия заради ветото за Шенген. От Европейската комисия отново заявиха, че напълно подкрепят двете страни вече години наред. Изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов коментира, че България отдавна е изпълнила всички критерии и причините за недопускането ни в Шенген са икономически и политически. Прословутият механизъм за разследване на главния прокурор за контрол и отчетност вече работи и е действащ. Той е вече част от българското законодателство. Шефът на гранична полиция Антон Златанов също вижда двоен стандарт в отношението към България. Според него, ако страната стане част от Шенген и отпаднат проверките по вътрешните граници, ще има много повече ресурси за опазване на външните граници на Евросъюз. След като започна войната в Украйна, целият поток на тежкотоварни автомобили, който допреди това минаваше северно от Черно море, с търговска цел към Северна и Западна Европа, в момента е пренасочен и преминава през нашата граница и през нашите контролни пропускателни пунктове. Според Златанов, тази година е рекордна по отношение на мигрантския натиск към България, но страната ни се справя много добре и нелегалните мигранти без документи към Австрия са намалели наполовина. Той припомни, че точно на днешния ден преди една година на границата с Турция загина български граничен полицай. Поредно дело срещу Доналд Тръмп. Бившият президент на Съединените щати беше изслушан в съд в Нью-Йорк по обвинение за измама. По време на съдебното заседание Тръмп на няколко пъти влезе в пререкания с съдията. В
продължение на около 4 часа Доналд Тръмп отговаря на въпроси за притежавани от него имоти, сред които имението Мар-а-Лаго във Флорида, Тръмп Тауър в Нью-Йорк и голф игрище в Шотландия. Обвинението е, че стойността им умишлено е била завишена, като по този начин Тръмп е получил кредит за 100 милиона долара и по неправомерен начин е увеличил богатството си на 2 милиарда долара. В съдебната зала Тръмп на няколко пъти влезе в словесен сблъсък с съдията. Той репликираше, подмяташе обиди, но това го очаквахме. В крайна сметка, единственото, което има значение, са фактите и числата. Числата не лъжат. На излизане от съдебната зала, 77-годишният бивш президент направи многозначителен жест, закопчавайки устата си като стип. Той защити семейния бизнес и заяви, че имотите не са били съществена част при вземането на решение от банката. Но подчерта, че марката Тръмп е тази, която вдига цената и благодарение на нея е стигнал дори до Белия дом. Всички видяха какво се случва днес. Всичко, което сме направили, е абсолютно правилно. Като помислим, че пропиляваме цялото това време и пари, докато по цял свят убиват хора, които тази страна може да спре. Според Тръмп и адвокатите му делото е лов на вещици, а целта е да се попречи на кандидатурата му за президентските избори следващата година. За разлика от другите 4 дела срещу него, това не крие опасност да влезе в затвора, но може да бъде глобен с 250 милиона долара и да му бъдат наложени строги бизнес ограничения. На пищна церемония британският крал Чарлз III произнесе първото си тронно слово, с което откри новата парламентарна сесия. По традиция той пристигна до сградата на парламента с каляска, придружаван от кралица Камила. Кралят започна речта си, отдавайки почит към покойната си майка Елизабет II. Сред приоритетите на правителството за следващата година монархът очерта инвестиции и набор от закони в сферата на правосъдието с предвидени по-тежки наказания за престъпниците. Чарлз III изложи плановете на кабинета на Риши Сунак по отношение на климата, жилищното настаняване и други законодателни инициативи. Блясък завладя и датската столица на тридневно посещение в Копенхаген на испанското кралско семейство. В чест на крал Фелипе и съпругата му кралица Летисия в датския кралски дворец беше организирана вечеря, на която присъстваха 180 гости. Целта на посещението е подобряване отношенията между двете държави и популяризиране на испанската култура в Дания. Последната визита на испанско кралско семейство в скандинавската държава е била преди 40 години. И на финала нека честитим 64-тия рожден ден на Българската национална телевизия. На 7 ноември 1959 е реализирано първото пряко излъчване на манифестацията на празника на Октомврийската революция от площад 9 септември в София. Така се разделяме. Приятна вечер. Довиждане. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.